Възлюбени в Господа, братя и сестри, с Божия помощ днес ние пак ще продължим нашата беседа, в която ние ще се върнем към молитвата, символа на вярата. И по-дълбоко ще разгледаме третия член от него. А той почва така. Божият Син заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се оплоти от Светия Дух и Дева Мария и стана човек. В този член се говори за човешката природа на Исуса Христа. От страдание и любов към падналия човешки род, Исус Христос слязал от небесата при нас, за да ни изкупи от проклятието, греха, смъртта и да нас спаси. Той се роди от Света Дева Мария без вмешателство на мъж. Във втория член се казва, че Той е истински Бог, а пък тук ние казваме, че Той е истински човек. Той е Син Божий и Син на Дева, роден е на небето от отца без майка и роден на земята от майка без баща. Значи Господ Исус Христос има две естества – божествено и човешко. Църквата научи, че тия естества у Христа са неслитни и неразделни. Той има и две воли – божествена и човешка. Той е истински Бог и истински човек, с тяло и душа човеческа. Затова Той се нарича и Син Божий и Син човечески. Но тия две естества в Него образуват едно единствено лице – Богочовекът Христос. Той е най-голямото чудо, което е непостижимо за човешкия ум. Това чудо ние християните го приемем с благовейна вяра, като непостижимо и безкрай възвишено. Ние знаем, че Божиите тайни са недостъпни и ограничени за човешкия ум. Това е подобно, ако някой човек начне да разгадава тайните на природата, което наобикаля, как от зърното се появява растението, как окото на човека вижда и много друго. Всичко света е чудо и тайна. Колко по-голяма тайна е за нас, Съзидателят на този свят Бог. И ако ние не можем да разберем творението, как ще разгадаем Твореца? С Неговите дела и откровения ние приемем с вяра и благовение. В Словото Божие ни е казано, че Бог Син си е въплотил, станал човек и се е родил от Дева Мария под непостижимото въздействие на Светия Дух. Това е достатъчно за нас и ние не питаме как е било възможно това, защото ние знаем, че за Бога всичко е възможно. Сарацините казвали на Свети Кирил: вие християните твърдите, че Бог се е родил от жена. Как може Бог да се роди от жена? На това Свети равноапостол Кирил казва: не от проста жена се е родил Бог, а от безбрачна света Дева, чрез наитието на Светия Дух. Бог тъй пожелал, а на Неговата воля и желание се покорява всяка твар. Но как може жена да вмести в утробата си Бога, към когото човека не може даже да погледне, за да не гълчим, че го е родила, са очудвали сарацините. Свети философ казал: кое е на земята най-високото създание измежду всички твари? Нали човек, за който той е надарен с разумна душа, създадена по Божия образ. Неразумни са уния, които мислят, че е невъзможно Бог да се вмести в утробата на човешкото естество, когато знаят, че Той е можал да се вмести в капината. Свети пророк Исаия казва: ето девицата ще зачене и ще роди син, и ще му нарекат името Емануил, което означава с нас и Бог. Пророкът тук ясно говори за Бога Сина, който трябвало да се роди на земята от чиста и безбрачна девица. Още след грехопадението, Бог благоволил да открие на първите човеци, че семето на жената ще смаже главата на змията. Тоест, че Спасителят, роден от Дева, това значи семето на жената, а не семето на мъжа, ще победи дявола и ще спаси човешкия род от злото, проклятието и смъртта. От това време всички вярващи в Бога чакали идването на Спасителя. Още в Стария Завет
Пророците са предсказвали, че Месия ще се роди от дева във Вифлеем, но никой не знаел коя девица ще бъде удостоена да стане оная стълба, в която Господ ще благоволи да слезе от небето. Даже и Дева Мария не знаяла за това. Тя била дъщеря на праведни родители Йоаким и Анна. Те били от рода на цар Давид. Още от детство света Дева Мария била посветена да служи на Бога при Иерусалимския храм. Когато подраснала, тя дала Богу обет на безбрачие. Тя била сгодена за праведния Иосиф и живяла в неговия дом в Назарет. Тук един ден и се явил архангел Гавриил и казал, че тя ще роди син, който като му нарекат името Исус. Но тя се смутила и казала, как ще бъде това, когато аз мъж не познавам? Архангел й казал, че ще роди по чудесен начин от Духа Святаго, тъй и станало. Исус Христос се родил не тъй, както се раждат всички хора на земята, а от Светия Дух и Дева Мария. Църквата го назовава Богородица. Тя останала завинаги присна дева. Тя била дева и след раждането до края на живота си. В знак на това на иконите го рисуват с 3 звезди, двете на рамената, а пък едната на челото, които означават нейното детство. Тоест, преди, в и след раждането пак останала дева. Като майка на нашия Бог, Света Богородица по благодат превъзхожда всички светии, даже херовимите и серафимите. Тя стои най-близо до Бога и всичко, което иска от Него, получава. Тя най-много се моля за християнския род, измежду всички светии. Затова църквата се обръща винаги към нея с различни молитви. Тя се моли за нас пред нейния Син и нашия Бог за милост и закрила от всяко зло. Всеки един от нас трябва да знае макар тази молитва. Аз ви го кажа на славянски. Богородица Дева, радуй се, благодатна е Мария, Господь с тобою. Благословена ты в женах и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила и си душ наших. С раждането на Спасителя завършва Стария Завет и почва Новия. Той дошъл на земята, за да ни покаже със своя пример и своята проповед пътя към спасението. Цялото неговото учение ни каза за това, как грешните хора могат с Божия помощ да се очистват от своите страсти и да се приближават до Бога. Трябва само да приемем неговото учение и да начнем да живеем по него. Заради нашето ветствие и заради нашето спасение Исус Христос се е родил, проповядвал, умрял и възкръснал. Навсякъде Той показвал своето велико милосърдие към тези, които се каят, лекувал болни, утешавал тези, които скърбят, възкресявал мъртви и казвал, че се приближава Царството Божие. Той всички призовавал да се каят, като казвал, че само през тази врата могат грешните да влезат в рая, заключен след грехопадението на първите хора. Целта на Христовото пришествие е спасението на грешниците. С това е изпълнено цялото Евангелие. Словото Евангелие от гречески се перевида благовестие, т.е. радостна вест за спасението на хората от злото, проклятието и смъртта. Православната черква и до днескашния ден проповяда това спасително Христово учение, с която изпълнява своя дълг, възложен от Господа. Първият човешки грях станал тогава, когато Адам и Ева нарушили Божията заповед в рая и яли от запретения плод. Това престъпление отделило нашите прародители от Бога и Неговата благодат. От тук се явила и смъртта. Смъртта е двояк. Телесна, която лишава телото от душата, и душевна, която лишава душата от Бога. Телесната и душевна смърт не са еднакви. Когато тялото умира, то се разрушава, се разсипва. А душата, когато умира, поради греховете си, не престава да съществува, а се лишава от духовната светлина, от радостта и блаженството, когато начава да скърби, че и усетила, че е изгубила това блаженство. След грехопадението,
Всички хора умирали, защото били заразени от греха от Адам и Ева. И сами още грешили. А заплата за греха е смърт. Ние сами никога не можахме да се избавим от греха. Затова Христос дошъл и извършил изкуплението. Той понесъл нашите грехове и ги взел върху себе си. Той доброволно умрял за нас, грешници, и ни избави от духовната смърт. Евангелието сравнява греховното човечество с загубената овца, която Спасителят намерил и понесъл на раменете си, за да го донесе при своя небесен баща. С Христовата победа над смъртта, чрез земната си смърт, всички, които вярват в Него, отиват във вечен живот, а които не вярват в Бога, отиват след смъртта си във вечна мъка. Всички, които вярват в Спасителя и се стараят от цялата си душа да изпълняват волята Му, изпитват след смъртта си не страх, а радост, защото знаят, че от смъртта отиват към безсмъртие. Всичко това е станало възможно само благодарение на въплъщението на Сина Божий. Той заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и си въплоти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. Днес вие чухте накратко за рождението на Исус Христа от Дева Мария чрез Духа Святаго, за Неговите две природи, божествена и човешка, за светостта на Божията майка, за което е по-чтима от херовимите и несравненно по-славна от серафимите, за което и истинска Богородица га величаем. С това ние свършваме нашата 4-та беседа. Бог да ви благослови и да ви пази по молитвите на Божията майка и на всички светии.